Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да си приготвите страхотни рибай стекове на газово барбекю. Взел съм си 3 рибай стека, които оставих 30 на минути преди да започна да ги готвя извън хладилникът. Подправките, които ще са ми нужни, са само готварска сол, шарен пипер и чесън на прах. Ще се постарая да ви ги покажа да изглеждат по начин, както ако си ги поръчате в ресторант. Запалих лявата и средна зона, както и запечатващата. Целта е да достигна от лявата страна на барбекюто 600 градуса Фаренхайт или 315 градуса Целзий. Така ще запечатам стековите директно на огънят, след което ще ги преместя от дясната страна на барбекюто да се изпекат индиректно. Две минути и половина, 3 след като сложих стека директно на огъня, ще го завъртя леко на лявата страна, така ще се опитам да получа линиите, които да изглежда както на ресторант. Стекът е готов, но ще го оставя да почине 10-15 минутки преди да го разрежа, за да остане сочен. През това време ще сложа чесново краве масло върху него. За мен се получи перфектният стек и сега ще го разрежа. Нямам търпение да го пробвам. Чудесен вкус, приятели. Моля, пробвайте рецептата.